Аз се казвам Владимир Николов, палеонтолог и палеоилюстратор съм. Понастоящен съм докторант в Националния природонаучен музей към Българската академия на науките и днес ще ви разкажа историята на българските динозаври. В началото на нашият разказ е важно да се запознаем с това какво са представлявали динозаврите и кога са живели. Динозаврите са група влечуги, които споделят общ еволюционен произход, който ги обединява благодарение на няколко споделени анатомични особености, които се наблюдават в устройството на техния череп, на шийните им прешлени, устройството на тазовия пояс и крайниците, като крайниците са изправени под тялото. Това е много характерно за динозаврите, въпреки че те са влечуги, техните крайници са изправени под тялото, подобно на съвременните бозайници. Почти всички динозаври са сухоземни животни. Птерозаврите, плезиозаврите, ихтиозаврите и много други праисторически влечуги не са динозаври. Част от тези животни, които изброих, понякога хората ги наричат погрешно летящи динозаври, в случая с птерозаврите, или пък морски динозаври, какъвто е случая с плезиозаврите и ихтиозаврите, но това просто не е вярно. От друга страна обаче птиците са динозаври. Те са един еволюционен клон в родословието на тероподните или по-просто казано хищните динозаври. Динозаврите се появяват някъде по време на средно-триаската епоха, преди около 240 милиона години, като почти всички изчезват преди 66 милиона години, когато един 10 км астероид се сблъсква с нашата планета на територията на Мексиканския залив. Единствените динозаври, които оцеляват до наши дни, това са птиците. Но защо е важно да знаем, че динозаврите от една страна са основно сухоземни животни и от друга страна кога са живели? Ами защото по този начин можем да си обясним защо дълги години в България не бяха откривани динозаври. На този слайд виждате няколко палеогеографски реконструкции през различни етапи на мезозойската ера. Първата реконструкция показва как е изглеждала нашата част от Европа по време на границата между Триаския и Юрския период, около преди 200 милиона години. На втората виждаме късно-юрската епоха преди 150 милиона години и на третата късно-кредната епоха преди 75 милиона години. Както ясно се вижда в абсолютно всички случаи през цялото това време, голяма част от съвременната територия на нашата страна е била заета от различни по размери и характер морски и други водни басейни, които са се разполагали в периферията на големият неотетиски океан, който е разделял северните континентални маси, които се наричат общо Лавразия, от южния мегаконтинент Гондвана, който с течение на времето се е разпаднал на съвременните Южна Америка, Африка, Австралия и Антарктида. Виждате как абсолютно през цялото време териториите на нашата страна са били покрити от морски води, само с тук-там островчета. А ако всичко е било покрито от море, как можем да очакваме да открием на наша територия динозаври, защото динозаврите са сухоземни животни. Именно това е била причината дълги години палеонтолозите да не търсят насочено останки от тези животни у нас. Но въпреки това е имало възможност български палеонтолози да се занимават с динозаврите. Как се е случило? В края на 70-те години и началото на 80-те години на 20 век в Западна Европа и Съединените американски щати протича едно събитие, което представлява една малка научна революция, така наречения динозавров ренесанс. По това време палеонтолозите разглеждат абсолютно всичките си виждания за еволюцията
и биологията, а също така за физиологията и поведението на динозаврите. Променят се и хипотезите за това какво е довело до изчезването на тези мезозойски влечуги. В това време науката е била на такъв етап, че е било възможно да пишеш научни статии с чисто теоретичен характер, дори без да разполагаш с фусили от съответните животни, които трябва да изучаваш. Точно това е направил и един млад български учен, който се казва Николай Спасов, днес е професор в Националния природонаучен музей към Българската академия на науките. Той разглежда рогата, костните яки, костните плочи и шипове при различните растителноядни динозаври, като цератопси, стегозаври, анкилозаври и пахицефалозаври в контекста на половия отбор. Неговите публикации са първите научни статии от български учен, посветени на динозаврите, и до ден днешен се цитират от негови колеги палеонтолози, които изучават тези животни. Горе-долу по същото време, през 1981 година, пещерният клуб Сталактон решава да организира експедиция, която да проучи и картира една пещера, наречена Лабиринта, която е разположена относително близо до град Червен бряг в Северо-Западна България. Самата пещера е образувана в морски варовици с късно-кредна възраст. Това означава, че скалите там са на около 67 милиона години. Когато влизат в пещерата, спелеолозите забелязват каменени кости, които стърчат от една от стените. Малко по-късно, при едно по-следващо посещение в пещерните галерии, пещернякът Здравко Илиев е толкова впечатлен, че решава да се свърже с палеонтолози от Националния природонаучен музей в София. Това са палеонтолозите Николай Спасов, Стойчо Бресковски и Васил Попов. Когато виждат находките, те решават, че трябва да бъде проведена експедиция и разкопки, които да извадят фосилните находки. Това се случва през 1985 година, когато от пещерата са събрани около 60 фосилни кости и други костни фрагменти. Понеже по това време нямаме специалисти, които да се занимават с останки от гръбначни животни от времето на динозаврите, било то динозаври или пък морски личуги, определянето на находките е било затруднено. Все пак Николай Спасов успява да разпознае част от тях и смята, че принадлежат на едно морско влечуго, което се нарича мозазавър. Мозазавърът няма нищо общо с динозаврите, той всъщност е роднина на съвременните змии и гущери варани. През 2006 година палеонтологът Джон Якт в сътрудничество с младият студент Пламен Иванов и палеонтолога от Националния природонаучен музей Неда Мочурова-Декова публикуват в научната литература част от челюст с зъб на мозазавър. Въпросният студент Пламен Иванов по това време прави дипломна работа точно върху мозазаврите, открити в нашата страна, и тогава той се усъмнява, че някои от костите, открити в пещерата Лабиринта, всъщност не са на морско влечуго, а на нещо друго. И той се оказва прав. През 2010 година известният белгийски палеонтолог Паскал Готфруа и Неда Мочурова-Декова публикуват в научната литература първите находки от хадрозавроид, или казвам по-просто динозавър с патишка човка, от пещерата Лабиринт. Това, което е до някъде изненадващо, е, че костите, първо, че са на сухоземно животно, чието останки биват открити в морски скали, второ, че самите кости са с много дребни размери. Какво означава това? Дали животното е млад индивид, който не е пораснал, или пък е възрастен индивид с много малки размери? Отговорът на този въпрос може да ни бъде даден от изследване на динозавърските кости под микроскоп. Защото костните тъкани разказват историята на това как едно животно е растяло, дали е било възрастно или младо, когато е загинало, дали е било топокръвно или студенокръвно. Към този момент все още нямаме сигурен отговор на въпроса дали
хадрозавроидът от лабиринта е възрастен динозавър джуджей или пък много младо животно, но изследването на костните тъкани е част от моята докторска дисертация, така че до няколко години се надяваме да разполагаме с отговор на този въпрос. Въпреки че през 2010 година е описан хадрозавроидът, той всъщност не е първият български динозавър, който бива публикуван на страниците на научната литература. Първият български динозавър представлява един непълен костен фрагмент, който пещернякът Здравко Илиев, който споменах по-малко, открива през 2005 година в един скален въртоп, недалеч от пещерата Лабиринт. Донася коста в Националния природонаучен музей, където Пламен Иванов, след като я вижда, изказва мнение, че тази кост не е на морско влечуго и вероятно е от динозавър. След консултация с португалският палеонтолог Октавио Матеус, става ясно, че костта наистина от динозавър, сформиран е екип, който започва да изследва. И през 2010 година, само няколко месеца преди да бъде публикуван хадрозавроидът, екипът, воден от Матеус, публикува тази първа находка. Тя се оказва раменна кост от щраусоподобен динозавър или по-научному орнитоминозавър. Тя е много интересна, защото фосилният летопис на Европа почти не съдържа останки от тези животни, или ако има останки, те са изключително непълни. И нашата българска находка е една от много малкото, които са намерени в Европа. И тук на този слайд може да видите една изключително спекулативна реконструкция, която изготвих преди години за нашият музей. Само че тези първи две находки на динозаври в България по някаква причина не успяха да предизвикат голям интерес и не станаха популярни. Но въпреки това, те бяха само началото. Някъде около 2006-2007 година един местен жител, любител на колекционирането на фосилии, Андрей Цонков, открива в каменелост, която много прилича на част от кост в околностите на град Трън. Няколко години по-късно, през есента на 2012 година, той все пак решава да разбули мистерията около таксономичната принадлежност на тази находка, при което тя достига до палеонтолозите в Софийския университет и по-точно до по онова време доцент Марин Иванов, който беше декан на географския факултет, където аз бях студент по онова време. Понеже той е твърде заед с своите административни и преподавателски задължения, предава коста на главен асистент Дочо Дочев, тогава млад учен в катедрата по геология, палеонтология и изкопаеми горива на Софийския университет, и чрез Дочо Дочев коста стигна и до мен самият. С Дочо бързо осъзнахме, че пред нас стои нещо изключително интересно. Ние тогава се зачудихме как можем да изследваме това парче кост, което е толкова непълно, че дори не можем да кажем от какво животно е. Тогава предложих да срежем костта, да вземем парченце от нея и да направим микроскопски препарат, който да изследваме и да установим дали костта е на динозавър или на морско животно, защото, както ви казах, костните тъкани пазят изключително много информация за животното, на което е принадлежала костта. През следващата година вече беше ясно, че държим в ръцете си находка от динозавър. Палеохистологичният анализ, така се нарича изследването на костни тъкани от фосилни гръбначни животни под микроскоп, ни позволи да допуснем, че костта от Трънско принадлежи на дългошиест динозавър. И то по-точно дългошиест динозавър от групата на титанозаврите. Титанозаврите са дългошиести динозаври или завроподи, които са живели през кредния период и са били изключително разнообразни. Поради една или друга причина обаче, за определен период от време те в Европа са били изключително редки, поради което нашата находка е доста интересна. През 2020 година, заедно с колеги от Националния природонаучен музей и Геологическия институт, успяхме да публикуваме данните в международно научно списание,
като това официално стана третата находка от нептичи динозавър от България. Ето тук в дясно може да видите една реконструкция на френския титанозавър Ампелосаурус Атакис, който е живял през късната креда, малко по-късно след нашия предполагаем трънски титанозавър. Само че съществуването на една кост предполага, че е напълно възможно в района да има още кости и въобще цяло находище. През 2015 година, когато завършвах дипломната си работа като студент-магистър в Софийския университет, с Дочо Дочев предприехме посещение в района на Трън, за да опитаме да открием динозавровото находище. Ние бяхме ръководени от самия Андрей Цонков, откривателят на първата кост, като помолихме да ни придружи и главен асистент Латинка Христова, която е палеонтолог в Националния природонаучен музей в БАН. За съжаление, този наш първи опит се оказа неуспешен, понеже когато наближихме мястото, където господин Андрей Цонков беше открил първата кост, открихме, че е паднало свлачище, което беше направило теренът непроходим, а ние нямахме подходящата екипировка да продължим да търсим, поради което трябваше с наведени глави да се приберем в София. Латинка Христова обаче не се отказа и продължи да прави опити за откриване на находището. И така до ранния следобед на 16 август 2017 година, когато заедно с колеги от Националния природонаучен музей, след един екстремен преход, тя, заедно с колегата Ралица Коневска, успяха да открият динозавровото находище край Трън. Откриха парчета от нови кости от динозаври. И това беше началото на едно голямо приключение. През следващите 4 години, от 2018 до 2021 година, през август месец, ние проведохме 4 палеонтологични експедиции до находището. Както виждате, работата ни включваше копаене, висене на въжета, включително и малко екстремна палеонтология. Тази снимка, на която вися от въже и разбивам скали, е направена буквално 2 или 3 минути преди, ето така висейки на въжето си, да открия кост от ходилото на динозавър. Това пък тук е зъб, който все още е запазен в скалата. Това се оказа зъб от крокодилоподобно животно. Ние отидохме да търсим динозаври, а се оказа, че открихме един същински креден парк. Още първите 2 години успяхме да открием фосилни находки от крокодилоподобни костенурки, като и в двата случая това са първите находки от тези животни от времето на динозаврите в България. Открихме и останки от птерозаври. Ето тази раменна кост на едър птерозавър, като това също е първата находка от летящо влечуго в България и поне 2 вида динозаври. А през последните 2 години по време на експедициите успяхме да открием останки от земноводни и риби. Въобще, в очакването си да съберем кости от динозаври, ние без да искаме успяхме да намерим останките на една цяла екосистема от преди около 84-83 милиона години. Защо това е важно? Защото находището в Трънско ни отвори един неочакван прозорец към света на късната креда. Фосилният летопис от това време в Европа е изключително разпокъсан както в пространството, така и в времето. А находището край Трън е едно от малкото на континента, които съдържат останки от разнообразна гръбначна фауна с възраст около 84-83 милиона години. Тоест, това е време, което бележи границата между Сантонският и Кампанският геоложки век. Друго подобно находище, което е изключително богато, е открито в Унгария, както и има още едно в Австрия, и нашето се разполага във времето някъде между тях, което ще ни позволи да добием едно по-добро разбиране за еволюцията и таксономичния състав на динозавровата фауна, която обитава островите в югоизточните части на Европейския архипелаг.
а казваме Европейски архипелаг, защото по време на късната креда, а всъщност и голяма част от мезозойската ера, Европа е представлявала една поредица от острови с различен произход и размери, буквално архипелаг. Работата в нашето находище би могла да ни разкрие повече за миграционните пътища на различните групи гръбначни животни, както и как тези животни, включително динозаврите, са се адаптирали за живот на острови с ограничени ресурси. От находки на динозаври в Румъния знаем, че в края на кредата някои динозаври там са станали островни джуджета, т.е. еволюирали са много малки размери спрямо от другите динозаври, които са живели на по-големите континентални маси, само и само за да могат да оцелеят. Освен това, с данните, които събираме, ние можем да направим реконструкция на природната обстановка и климата в региона преди около 84-83 милиона години. Ние вече знаем, че климатът по това време е бил субтропичен, с сезонен характер, а динозаврите са обитавали сравнително нисък равнинен терен, в който е доминирала широколистната растителност и папратите, а еголистните дървета са били относително рядко срещани. Не на последно място, нашето находище ни предоставя една перспектива върху финалните етапи от господството на динозаврите. Палеонтолозите дълги години спорят дали динозаврите са били в упадък и на път да изчезнат дълго преди астероидът да бележи края на мезозойската ера, като заличава 75% от живота по това време. Това, което се открива в последните години по много места на планетата, главно територии, които не са били обект на изучаване от динозавровите палеонтолози, е това, че динозаврите до самия момент на сблъсък на астероида са били изключително разнообразни и никъде по света не са представили ясен признак за упадък и изчезване. Поради това, нашето находище е потенциално доста важно като източник на информация за това какво се е случило и какво се е случвало с динозаврите в тези последни етапи от тяхното господство на планетата. А какво ни очаква от тук нататък? Тази снимка, която виждате, от експедицията ни от август 2021 година. Тази експедиция беляза един нов етап от нашата работа. За първи път успяхме да сбъднем едно наше желание и то беше да въвлечем студенти, геолози, които искат да се занимават с палеонтология в нашите изследвания. Това е традиция, т.е. това действие се надяваме да го превърнем в традиция и да продължим да работим с тях. До този момент резултатите са страхотни. Седиментните проби, които събрахме по време на експедицията. Студентите в момента ги обработват в нашите лаборатории и непрестанно откриват нови интересни неща, различни кости от земноводни, зъби, останки от риби и така нататък. Освен това, последните месеци имаме и нови находки от морски влечуги от времето на динозаврите, едно находище край град Годеч, потенциално още останки от динозаври, така че това, което можем да кажем за момента е, че бъдещето пред динозавровата палеонтология в България, а и въобще на палеонтологията на гръбначните животни от времето на динозаврите у нас, никога не е било по-светло и обещаващо. Защото кой знае какви съкровища от времето на динозаврите лежат под краката ни и е само въпрос на време преди те да бъдат открити. И може би някой от вас, които слушат в момента, ще бъде героят, който ще напише следващата глава от историята на българските динозаври.